Здравейте всички, аз съм M325, а с мен тук е LazarPubs, който има един много готин сървър, в който играем в момента. Здравейте, YouTube. Опа, ето, той се пише така. LazarPubs. И канал му е IgriBG. Той не е само негов. Това е новия канал. Така, ето, ние двамата сме в неговия сървър. Ще има IP в описанието. Така, какво ще им покажем, Лазар? Каквото решиш. Добре, дай първо. Значи това е арената за специални битки. Секунда само. Ето тук има едни честове, които само с нашето право може да ги отваряте. Ако някой разберем, че някой е взел от тях, ще го баннем. Нали, той е главния. И това са айтемите за игрите тук. Значи това е лично наша постройка. Ето вижте той какво е написал, Игри БГ. Ето и другия фолк за джойна. Трябва да го добавим. Така. Дали ще каже здрасти? Едва ли. Той си язди коня. Добре. Сега. Да ви покажа тази постройка. Тази постройка е направи именно фолк Заза. Ето това е лично наша постройка. Ние тук ще се събираме и ще говорим някакви глупости, новини и такива работи. И сега да ви покажа аз какво съм построил. То е тъпо, ама не знам, нещо ми хрумна, просто и за 10 минутки го направих. Обаче е най-голямото в сървъра. Апта. Извинете, просто не ми зареждат много бързо чинко. Така, чай да си го довършим. И добре, ще се върна, като съм го завършил. И здравейте, върнахме се. Ето, вижте, завършим. Така. Има още малко да се работи. Има още малко, да, ама няма смисъл сега. Да. Ето, извинихме се на Фокзаза, това ми вас не ви интересува. Той ни беше малко сърдит, но сега всичко е оправено. Ето, секунда. С малко ще се върна отново. Ето, върнах се. Малко оправих чата. Да. Извинявам се, ако ви лаги в момента, но просто много неща отворих. Секунда. Какво да. Да. Това тук Формула 1, да съм почнал. Да, това той е правил за състезание с прасета и с коне. Това е моето прасе Аврам. Да, малко копирах геймплей BG, които са вече Max Out BG. И ето, аз си... къде е Пешо? Няма го Пешо! Избяга, бе. И аз си хода и викам. Пешо. Ей. Ай, върви, бе. Айди, Пешо. Ето го Пешо. Пешо. Разък звой. Дрифт. Ай, Пешо. Сега натам. Да. Натам. Айди, Пешо. Газ! Газ, Пешо. Газ! Ще стигнеш скоро. Да, бе, да. И Пешо отиде на майна си. О, Пешо. Пеше, върни се. Пешо, бе. Пудата и свинята. И Фоксаза, без да иска прегази Пешо. Да. И какво да направим сега?
Той ми пише да го зарежа, ама аз едва ли ще го зарежа. Аз скоро ще свършвам. Чайте тук да помогнем малко на Лазар. На Лазар. О, Лазар. Лазар, папа. Опа. Лазар. Какво става, Лазар? Опа, кръвопиец. А, не. Това е клон. Лазаров ден. Лазар лазопиец. Лазар лазопиец. Мазохист. Излиза от земята. Кой е? Мъгъ. Вижте ми коня. Тък. От земята. Виж ми коня само. Къде? Да, сега излезна. Преди малко беше под земята. Зрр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 rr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 
гледате, да са си забили главите в земята. Та като ги спалне, все едно са си забили главите в земята. Да. Опа. Не. Взимай. Ей! Ей, забучих си главата в земята. Ей, да бе! Не е честно. Еми, добре, аз мятам това да е клипа. Очаквайте, може да направим поредица в този сервер. Глупости в сервера на Лазер. На ласта. Той, между другото, не се казва Лазер, ами се казва Никита. Не, казвам се Петър. Петър. Аз съм Петър бе. А, да, добре. Ето го Петър Бест. Как сте бещчета, както казва той? Ама аз не съм Петър бе, аз съм Петър Фест. Ти си Петър the Best. Добре, и така става. Ей, бе, чаквайте, какво ви кажа, хора, влизайте в сървъра, яке, има добри админи, ако правите глупости, ще ви баннат просто и ще ви разкатат мамиците. И това е доста просто. Да, и разбрахте ли? Разбрахте ли мене, бе, питам, бе? Абе, да, добре, щом сте ме разбрали, добре. Ами аз така питам само. Ами питаш, точка. Добре, моля ви, само не хейтвайте, защото аз съм нов в YouTube и въобще аз много скоро снимам и едва качвам по един клип, така че но не дайте да ме обиждате. Добре, и ако, добре, абонирайте се, харесвайте клипа. Да, ще има линк за тяхния канал в описанието. Добре, ако не ви харесва, както каза един много як човек, вземете една хартия, напишете клипа не ми харесва, направете на топка и се навете с гъза. Добре, ай, че някой ме писал на фейса. Ай.